някакви рандоми. Да, Souls 2, ама е по-хубаво. Dark Souls 2 поставиш за нещо. Нали? Сега Роско тата го пратиш на Гошко. Някакво такова мим си да направим, гифче. Dark Souls 2 ако ставаше за нещо. Иляй си. Всеки път като кажете Гошко, човек, аз сещам за тъпия демон от Гошко сказа. Викам, кой ме направя това лайк? Той не може ходи, да ви го промозите. Не, тай твърде. Той не може. Бах ти плот армора, бат. Добре, сега къде? Там? Стига бе! Ужива го! Ужива го. Не, прекарам. Да не умирам така. Така имаш тая фреймови, като правиш нещо. Някой път... Няма. Ма, виж го това, виж го това. Той има изнасили с моето. Дистракшн на моби! Но Big Evolution ли е тай? Evolution! Как се мърдиля? Не мога. Мини босовете са по-трудни от босовете, разбираш ли? Ти пари. Голя са път. Ако се пада? Ще умреш. Давай нагоре, бе. Воздух. Аз само някакви манго, фонкови, сега по-спай човек, няма нищо нормално. Добре, значи сега тука някъде трябва да отидем. Не, виж така нещо нормално. Да, 100% съм мислил бос арената, тук не си потъмни, не? Колко съм мисля, бе? Това бах стопа. Аз съм толкова так. Пак има хвана, бе! Дядка! Ела, бе! Ти откъсна магията! So fuck? Не, бе! Майка ти, бе! Там бяха. Това бос го скипва.